Здравей, Велислав. Здравствуй. Един вопрос за теб. Да. За что момичите избирают джудо? Как ты мислишь? Някои момичета се записват, нали, да тренират джудо само от брана или да отслабнат. Ага. Да отслабнат. Ти виж, че? Не, някои момичета просто са по-възбудени и искат да тренират боен спорт. Ага. Защото имаше едно момиче, както беше името, само забравих името, то се записва, защото беше по-енергично. Ага. Имаш повече енергия и искаш някъде да изходва. А как ти мислиш, джудо, това е спортове за момче или момичета? Според мене и за момче, и за момиче. А защо ти избор направил за джудо? Защото е интересен спорт, нали? Не е нещо, където... Защото някои спортове са... джудото... харесва ми. Колко години ти тренираш джудо? 4 години. А кой клуб? Кодокан. Твой учител е Георги Георгиев. Той е олимпийски медалист. Да. И ти искаш ли нещо с спечелите медали от Олимпийските игри? Разбира се. Да? Разбира се. Добре. Кой не иска? Много благодаря и всичко хубаво за теб. Мерси.